момента в парк има 20 мечки, повечето от тях започнаха да се приготвят за зимен сън. Всъщност този процес е доста дълъг, той започва още от юни месец, когато мечките се намират по местообитанията, в които биха предпочели да спат зимен сън, даже тогава имаме някои мечки, които си изкопяват барлогите. Съответно в края на септември, октомври месец започва повече по-доброто захранване на мечките и те се намират и местата къде да копаят. Имаме и такива, които им е доста по-трудно, по-възрастни или дори сляпи мечки, на които трябва да им се помогне малко повече. Целият проблем идва от това, че мечките преди да дойдат тук, никога не са имали възможността да спят зимен сън. Поради няколко причини, от които това, че не са имали правилната диета на храна и съответно правилното местообитание, къде да си изкопаят барлога, а дори да са имали изкуствена този процес, гледа да не го правят пред други животни, даже не само пред хора, и затова там не се случва. Всяка една мечка си е индивидуална личност. Им трябва различно време, за да могат да заработи биологичния часовник и те съответно да се намират место тук в парка. А ние съответно им помагаме непрекъснато за цялото това нещо да се случи, колкото се може по-бързо. Имаме мечки, които само за няколко месеца успяваха съответно да влезат в зимен сън, но пък има други, на които им трябваше доста повече време. Дори на такива, които нали, с времето те започнаха да си купят барлоги. Но докато започнаха да си купават барлоги, ползваха изкуствени барлоги, малко по малко се преместиха, купаеха. В началото дори барлогите не им бяха достатъчно добре направени, наводняваха се или падаха. В момента, примерно в този сектор тук отстрани, има 4 мечки в една група и около 16 готови барлоги за зимен сън. Тяхно производство е изцяло. Миналите няколко години почти всички мечки ни спят зимен сън, с изключение на най-новодошлите, както миналата година, Веско, който дойде тук твърде късно, началото на зимата, той нямаше как да започне да спи зимен сън. Но всички останали заспаха зимен сън. Продължността на зимния сън е различна пак според мечките. Обикновено в дивата природа е около 3 месеца. При нас може да има мечки, които спят просто 2-3-4 седмици най-много, а имам и такива, които си успиват доста сериозно, като за до момента едни от най-дългите периоди, които сме регистрирали тук, е на мечката Вела, 167 дни. Мечката има изцяло сезонна диета, всеки един сезон тя предпочита да се храни с различни неща, като началото на зимата или края на есента, в този период храната се увеличава. Мечката може да изяде сериозни количества храна. В дивата природа, примерно, установено, че може да стигне до 50 кг боровинки за един ден да изяде. Тук, понеже храната идва всекидневно, не е нужно да се качва такива големи количества. По време на зимния сън мечката не се храни изобщо. Ако съответно влезе в пълен зимен сън, защото може да има и някакви така наречените семихибернации, нали, когато хората, примерно, откриват някъде следи от мечка и така нататък, това означава, че мечките не са заспали. Имаме случаи, когато мечката може да продължи да яде примерно по 1 кг на ден, но намаля много сериозно.